Ако можеха да говорят. Цикъл разкази на Йордан Йовков. Василена и господарят. Щом Захария влезе около Нокини, още при вратата той се спря да се поотдъхне, като че беше се спасил от нещо. И този час лицето му светна и стана таквоз, каквото се беше винаги безгрижно. Вън той трябваше да се преструва, да върви като болен, да не се засмее, да е замислен. Севастица жена му можеше да погледне от прозореца и да разбере, че докато тя е болна и лежи вкъщи, той се радва, защото е останал свободен. Гълнка посрещна Захария от другата стая, но той не забеляза неспокойния поглед, с който тя го погледна най-напред. Мина и седна до прозореца. О, каква хладинка! Хубаво е тук у вас, каза Захария. У вас като дода, добре ми е. Има с кого да размениш дума, а то сметки, сметки, сметки да ти умръзне. Василена няма ли я? Де е Василена? Гълнка каза нещо неясно, но Захария не попита пак. А продължи. Донеси ми, Гълунке, шешенцето с ракията. Севастица ми се сърди, като ме види да пия. Тук на хладинка искам да пия една чашка. Голяма работа, една чашка. Ние с Севастица тък му се приготвяхме да излезем и ние я заболя глава. Легна си. Лошо главоболие има Севастица. Тъй отведнъж, знаеш, нека се почине, нека. Той погледна през прозорица. Де е Василена? Няма ли да дойде Веселена? В градината е Веселена. Ще дойде, отвърна Гълунка. На една табличка тя сложи пред Захария едно шише с ракия. Като правише, когато почваше да пие, Захария си наля една след друга две чашки. След това и се загледа през прозореца и зачака усмихнат. Гълунка седна настрана и забърза над чорапа си. Не обичаше тя тия чести посещения на господаря. Че той задира Василена, това го знаеха всички вече. Оставаше само да го научи и Севастица, господарката. И тогава да дойде най-лошото. Но и Василена мислеше си, Гълунка има вина. Докато отначало тя се държеше добре и дори се пресмиваше на Захария, отпосле взе да се заслушва в думите му. Приятно и беше да се застоява с него. А так му щеше вече да се жени за велико железарене от Сърнено. Готови бяха дори и книжата за венчаването, и неговите, и нейните. И ето от тогас Василена все се бави, все отлага. Ето Василена, каза Захария. Той си наля още една чашка. Василена идеше от към градината. Изглеждаше по-стройна, по-тънка, защото беше повдигнала престилката си, в която носеше нещо. Пристъпеше леко, пъргаво и като забеляза Захария на прозореца, позасмя се, светлина заля черните й очи. Ела, Василено, ела, каза Захария. От кога ти чакам? Той се обърна, за да види Василена, когато тя влезе и добави. Все работиш. Няма нужда да работиш. Аз не искам да работиш. Василена не каза нищо. Понякога тя биваше приказлива, понякога ще мине покрай човека и няма да го погледне. Отвън някой повика Гълунка и тя излезе. Неочаквано за Захария, Василена застана пред него, усмихна се и каза. Да не работи ли, казваш? Че кой ще работи тогас? Има кой да работи. Слугите ще работят. Аз ще работя. Ти знаеш ли, че дохождаха двама души да питат, давам ли чифлика под наем? Чул си, че го давам под наем. Не го давам, казах. Аз сам ще си го работя. Не те бива тебе, засмя се Веселена. Ти ли да работиш? Лъжеш. Лъжеш. Знаеш сам да лъжеш. Кой? Аз? Аз ли лъжа? Тия ми. Да казваш, че ще се ожениш за мене. А имаш жена. Жена ти е жива. Колкото и да беше със замайна глава от ракията, Захария се пообърка. А тоест, как? Аз казвах наистина, но то... Друго исках да кажа. Исках да кажа, че светът е като колело. Върти се. Утре не се знае кой ще бъде жив, кой ще умре. Е, тогава отде да знаеш. Може тъй да се случи, че всичко е възможно.
Ето напак захвана, каза Василена. Не, Василено, слушай. Ела, ела, седни тук. Виж какво ще ти кажа. Слушай. Захария се наведе до ухото и зашепна. Седнала до него, Василена беше скръстила силните си здрави ръце, гледаше на страна и се усмихваше. Черните очи лъщяха. Когато се върна Галунка, тя беше ходила при господарката при Севастица. Василена и Захария още стояха до прозореца и приказваха. Стъмняваше се. Небето беше още светло, но долу беше тъмно от към полето. Лъхаше влага и мирис на трева. През прозореца Василена видя няколко звезди. Чу как на гъсто, многогласно подсвирваха щурци. Всичко беше както друга вечер. Както друга вечер търкалите насреща на съплъка изтракаха и замълчаха. Липсваше само едно. Оттатък из тъмнината, където сега свети една светулка, да се чуе хармоника, да се приближи, приближи и отведнъж пред прозорецата се покаже засмян Велико Железарина. Така биваше друг път. Но Велико вече не дохождаше. Дохождаше много, много рядко. Тъй си вървяха дните. След като беше мълчала дълго време един ден, Галунка каза на Василена. Как може до толкова да се заблудиш и да се лъжиш? Как вярваш на той, което ти казва Захария? Дете да е, пак ще разбере, че го лъжат. Черните очи на Василена потъмняха. Оставете ме на мира. Сопна се тя. Аз бъркам ли ви се в нещо? Не искам и вие да ми се бъркате. Една вечер, каква тиха бяла месечина имаше, изпъти от към Сърнено, се зачу хармоника. Отначало тихо, глухо, после по-ясно, то весело, то тъжно. Криволиче, иде, все по-ясно и по-ясно се чува и отведнъж замлъкна. Чуха се мъжки гласове, някои заприказваха там, после се скараха, дигна се глъчка, разтичаха се всички слуги, казаха, че били хванали крадец и докараха Велико. Докараха го пред дама. От месечината беше видело като ден. Дойде и Захария. Велико казваше, бяха му взели хармониката и всичко, каквото имаше. Че не е имал никаква лоша мисъл. Че е дошъл в чифлика да види Василена. Дошел е, както е дохожал толкова с пъти. А защо ти е този нож? Защо ти е този револвер? Питаше го Захария. И не една, а две кутии кибрит. Ти си искал да ме палиш. Искаш да ме убиеш. Аз ще те предам на властта. Негодяй, разбойник! И неочаквано за всички, увлечен в гнева си, Захария плесна с къмшика, който държеше Велика по лицето. Не удрей, ей! Бай, Захария! Избухна Велико и се хвърли към Захария, но слугите го задържаха. От лицето му над едната вежда потече кръв. Къдравата ми коси бяха разбъркани. Василена беше гледала всичкото и без да се намеси, без да каже нещо. Тя се обърна и се отиде. Все тъй студено, равнодушна. Железарят наведе глава. Замисли се и след той се закле, че в този чифлик вече няма да стъпи. Захария каза да го пуснат, дадоха му хармониката, оръжието му задържаха. И той се отиде. Никаква промяна, никакво охлаждане не настъпи след това между Василена и Захария. На Севастица Захария обясни, че поради честите кражби някъде беше се случило дори убийство. Не само той, но и всички чифликчии наоколо са забранили да дохожат чужди хора нощно време. Освен той, той чувал, че Велико му се бил заканвал. Севастица често я болеше глава. Също тъй често Захария ходеше от Галункини. Веднъж като седяха до прозореца, той каза на Василена. Например, да речем, ти си сега господарката на чифлика. Ти се разпореждаш. Какво ще направиш? Василена знаеше, че всичко, което й говори Захария, няма никога да се случи, че е лъжа, измама.
Само когато й кажеш, че може да стане господарка на чифлика, на тая лъжа, като всички други лъжи, тя беше готова да повярва. В този чифлик тя беше работила, познаваше всяко камъче, всяка трева. Искаше завинаги да се остане тука, да работи както се знае. И той, което толкова много желаеше, тя мислеше, че е възможно. Кажи, де, какво ще направиш? Попита пак Захария. Черните очи на Веселена, като че виждаха нещо, усмихваха се, но тя не можа да отговори, защото в същата тая минута влезе Сивастица. Черничка, грозна, тя като че беше станала от легло. Ах, тице, мене ли търсиш? Скочи оплачено Захария. Иди, иди, аз тук малко мина ли ти главата, ако искаш да идем да се поразходим? Хладничко е да походим, за тебе е хубаво. Откакто беше влязла, Сивастица гледаше Василена. И без да каже нещо, тя изгледа още веднъж вискомерно, гордо, както господарите гледат слугите си, и излезе с Захария. Но те не отидоха на разходка, се затвориха в господарската къща. Караха се. Той се познаваше по високия разговор. После излязоха да се разходят навън по полянката и пак се разправяха. Като се тулеше за дърветата в градината, Василена ги следеше с очи. Една особена усмивка на злорадство и на надежда имаше на устните й. Захария и Сивастица се скриха в тъмнината. После, след като доста време беше ги чакала, Василена чу, че приказват ти, че идат. Тя се скри в тъмнината и се вслуша. Тице, каква си? Наистина говореше Захария. Как можа да помислиш, че аз ще обърна внимание на тая Василена? Кой? Аз? Може ли такова нещо? Такава дива, проста селенка, аз понякога отивам и не я забелязвам дори, че тя и името си не знае да подпише. Пръсти ти, такви дебели, не може да хвани перото. Те се спряха и след малко Захария каза. Стига да искаш, тице, още утре може да се заминем. Те тръгнаха по-нататък, но Василена можа да чуе. Понякога знаеш ли как се шегувам, казваше Захария. Казва ми, да речем, че ти си господарката, че чифлика е твой, какво ще направиш? И тя, глупачката, вярва и започва. Ще поправя дама и овчета сая, ще стегна оградата, ще направя нов хамбар и тъй нататък, и тъй нататък. Захария взе да се смее. Смееш ли се и Сивастица? Василена не можа да разбере. Тя остана на мястото си като вцепенена. Всичко, всичко било лъжа и гавра. Когато усети, че краката й отмаляват, тя седна върху издутия корен на едно дърво и пак се замисли. Лелео, Лелео, Лелео Василено, чу тя тънкия гласец на галункиното дете, което я викаше без да знае къде е. Василена трепна, услуша се и когато детския глас вече не се чуваше, тя затули с две ръце очите си и заплака. После се върна вкъщи, беше спокойна, приказва с галунка, Василе го нямаше и те си легнаха рано. Посред нощ Василена стана, излезе на пръсти, изкара двата най-хубави коня, сивите, и ги впрегна в каруцата. Когато вече щеше да тръгне, някой попита отвътре. Кой е? Аз съм, обади се Василена. Каруцата тръгна отначало тихо, после се засили и задрънка надолу из пътя. На другия ден, докато чакаха да разберат нещо и след това да търсят Василена, един селянин отсърнено върна каруцата. На юздите на конете бяха вързани бели кърпи, както на сватба. Е, хайде да ви е честито, каза селянинът като спря. Тук бяха Захария, Сивастица, Галунка, слугите. Какво честито? Как какво честито? Че нали оженихме тая сутрин Велика и Василена? И като мислеше, че се чудят, че сватбата е станала тъй набързо, той добави. Книжата им бяха готови? Повикаха попа и той то. Захария хвана Сивастица под ръка и двамата тръгнаха към господарската къща.